Добър вечер! Утре у нас ще се задържи топло за края на януари. Тази вечер преди полунощ в Северозападна България ще има повече облаци и слаби дъждове, които постепенно ще се изместват на изток. Утре денят ще започне с разкъсана облачност. Преди обед валежи са възможни в Северна България, а след обед и в Източна. По-късно дъждовете и там ще спрат. Над останалите райони от страната облачността ще намалее до слънчево време. Ще духа слаб, а в Дунавската равнина до умерен вятър от запад и югозапад. Сутрешните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса. По-високи стойности очакваме в Източна България до 6-7. Следобедните показания на термометрите ще са в интервала от 8 до 13 градуса. В София очакваме 8-9. В планините повече облаци ще има преди обед. Ще духат умерени, а по билата и силни западни ветрове. Максималната температура на височина 1000 метра ще е 3-4 градуса, а на 2000 очакваме минус 4. Дневните температури в зимните ни курорти ще бъдат между минус 2 и 6 градуса. Дебелината на снежната покривка достига до 70-110 см. Утре над по-голямата част от континента ще бъде предимно облачно. Сняг ще вали в Великобритания и в много страни от Източна Европа. Вихър над Средиземноморието ще носи интензивни валежи от дъжд над Южна Европа и от сняг в Алпите. В близките дни вихърът ще се измести на изток и ще премине през Балканите. В четвъртък и петък у нас и на полуострова ще вали дъжд. След това от север ще навлезе по-студен въздух и дъждът ще премине в сняг. Ето и как ще изглежда времето ден по ден. В четвъртък ще е все още топло. От югозапад ще се заоблачи и след обед в цялата страна ще вали предимно дъжд. В петък от северозапад ще започне да прониква по-студен въздух и в западната половина от страната дъждовете ще преминават в сняг. В събота вече навсякъде ще превалява сняг, по-съществено в Централна и Източна България. В неделя и понеделник облачността ще е променлива, а снеговалежи ще има главно в южните райони. Понова следва отмъщението. От мен спокойна вечер.